Ръкоплясваме! Хоу! Тази вечер е горещо, аз си толкова облечен. Не че нещо, ама как издържаш вечер? Тази вечер е горещо, а пък ти не пиеш нищо. Не че нещо, но си жадна и се вижда. Какво сега? И какво сега? Първо ти ми кажи, бързо ли говоря, бейбе, или бавно слушаш ти? Днес ми се целува с тебе, ще го направя, казвам ти. Бързо ли говоря, бейбе, или бавно слушаш ти? Искам те от много време, ще те получа, казвам ти. Ти се смееш, но усещам как се чувстваш безтегловно. Не че нещо, моето тяло е виновно. Говори си, но усещам колко честено дишаш. Не че нещо, но на влюбване ми дишеш. Какво сега? И какво сега? Първо ти ми кажи, бързо ли говоря, бейбе, или бавно слушаш ти? Днес ми се целува с тебе, ще го направя, казвам ти. Бързо ли говоря, бейбе, или бавно слушаш ти? Искам те от много време, ще те получа, казвам ти. Раздай се малко. Давай! Бързо ли говоря, бейбе, или бавно слушаш ти? Днес ми се целува с тебе, ще го направя, казвам ти. Бързо ли говоря, бейбе, или бавно слушаш ти? Искам те от много време, ще те получа, казвам ти. Бързо ли говоря, бейбе, или бавно слушаш ти? Днес ми се целува с тебе, ще го направя, казвам ти. Бързо ли говоря, бейбе, или бавно слушаш ти? Искам те от много време, ще те получа, казвам